хора, аз съм Дари 1010. Това е клипът номер не знам кой. Това е нещо, като ще покажа World. Това е кандидатура за Villagecraft всъщност. Ще прата на Go. Кандидатурата няма да е много. Това е моята къща. Много яка къща. Предполагам, че я харесаш. Отвътре не съм я интериорирал, както не мога да кажа, съжалявам. Ето, просто малко руди, форчун кирка, кобол, така и така. Сега, това е къщата, отдолу имам енчантинг тейбъл, едно легло и две айнвил, сега ще ви покажа. Чайте, че нещо ми цепи. Ще снимам, ако Google ми каже това, ще снимам. Ето го енчантинг тейбъл, така, тук имам някаква импровизирана ферма за моркови. Тук имам прасе ферма, после ще слеме надолу към вече така портал. Е така изглежда къщата отвън. Така ще слезем надолу. Така, тук е лек лак. Фермата за моркови. Като цъкнете този бутон, диспенсерите има кофа с вода, който облива и пада тук, така, знаете си. А това ми е един кръг, който си направих с айрон блокчета. И като слезете надолу, получавате още един кръг с лапис блокове. Тук съм добавил някакви честове за интериор. Пак се цепе. Така. Тук ще бъде за голд блокове. Тук ще бъде за даймонд блокове. След като съберат диаманти, разбирате. Ама ако Google ме прие Villagecraft, ще си там, така че надолу имам Branch Mining, няма ви го показвам, вие си знаете 4 височина и напред, бой, през две купчета. Така. Няма какво още да показвам, развивам World, го развивам от седмица и половина. Имам някакви буцове, ето е кирката, меч хубав. Пържоли много от тия прасета и къти пържоли, то не са много добри. За снимането за това